чакам те. За празника на жената Галена гостува в Лондон. 9 март, Гранд Селби Център. Една незабравима българска нощ. Уважаеми господа, не пропускайте шанса да накарате своите любими да си почувстват още по-специални на своя празник. Мили дами, изберете най-доброто – Галена и големите хитове на телевизия Планета – специално за вас. А за тези, които са ни обвързани, това е една чудесна възможност да срещнат любовта и да се забавляват на воля. 9 март. Галена пристига в Лондон за голям купон по женски. Празник на българската музика. Празник за всички българи във Великобритания. Дай ми, дай ми!